кариерата ми започва в Испания. Но там започвам в един сателит на Реал Сарагоса. Майка ми ме записва поради факта, че аз бях много супер активно дете и докторите и психолога бяха препоръчали някакси да тази енергия, която имам в себе си, да някъде да изхабявам. И общо взето родителите ми не искаха да се занимавам с футбол. Чак като се прибрах в България, сам се записах. Първо нашите ме бяха записали да тренирам тенис. Но бяха заминали на почивка и реших сам да се запиша на футбол. И така започна моята кариера като футболист. Нашите искаха, по-скоро баща ми, искаха да уча, да уча и да изляза в чужбина някъде с по-хубава работа, но винаги от съвсем малък аз обичам футбола покрай дядо ми. Дядо ми е бивш футболист и от него. Той много гледаше мача и аз покрай него и така да обичах футбола. Записал си се в Локомотив София, доколкото знам. След това си преминал през школата на ДИТ. С какво ще запомниш престола си в тези два клуба, преди да дойдеш на Герен? Локо София, общо взето, ми дадоха началото на моята кариера. И аз съм си от надежда, там живея. И винаги този отбор ще бъде в сърцето ми, а доколкото дни до ДИТ, там се развих доста. 4 години не са малко в този отбор, различни треньори, перфектна база, перфектни условия. И благодарен съм много на тези два клуба, че ми даваха шанса да съм с техните фанелки. А какво ти хареса най-много в началото, като започна да тренираш? Какво те привлече? Привлече ме факта, че мога да имам нови запознанства с хора. Факта, че мога да игра пред публика, да изляза в чужбина някой ден, дай Боже, да ми се случи. Това със мисъл, любовта към футбола винаги е било на първо място и винаги съм искал да се занимавам с това. Първите ти стъпки в футбола са в Испания. Колко голяма разликата е в академиите там и академиите тук за подрастващи? Честно да ви кажа, много не съм се занимавал в Испания с футбол и нямам много голям спомен, но мисля, че не е толкова голяма разликата. И в България има много млади специалисти, както и там. И според мен трябва да се залага на младите специалисти в България. Те могат. Преминаваш в Левски, като си на 15 годишна възраст. Защо избра точно Левски? Много е сложна ситуацията с Левски тогава, защото аз си тръгнах в ДИТ с много добро. Треньора не ме искаше там. И реално треньора, който започнах в ДИТ, Борислав Кьосев, ми звънна и каза: докато си намериш отбор, ела с моя отбор да се подготвяш. И докато си намериш отбор, се подготвяш с мене. И аз дойдох тук, тренирах с по-малките от мене и господин Телкийски явно ме забеляза. И реши да ме пробва на 2-3 тренировки преди да разпусна отбора за лятната почивка. И явно съм му направил впечатление и той ме взе тук. През октомври миналата година дебютира за мъжки отбор в двубой за Купата на България. Какво почувства тогава? Това чувство не може да се опише. Това е нещо уникално. Да дебютира за най-големия отбор в България. Просто това чувство не се описва така лесно. Все по-често получаваш шанс за изява. Започна ли да свикваш с ролята си на основен футболист вече? Не мога да се нарека основен. Тренирам и като треньорите решат да ми дадат шанс, се опитвам по всякакъв начин да го грабвам този шанс и да играя по-често и да се развивам за напред. А как се работи с специалист като Славиша Стоянович, който въпреки че му беше ясно, че състоянието в клуба е тежко, се върна? С Славиша Стоянович се работи уникално. Той много обръща на нас младите внимание. Говори ни всеки ден. Не ни е оставил. Има много треньори, които младите, да го кажем така, просто да запълнат група или нещо. Но този човек наистина много ни помага. Както и всичките по-опитни футболисти с облеканата, те зверски много ни помагат на нас, младите. Преди известно време изкара и пробен период в родния ти с Сарагоса. Разкажи ни малко повече, колко време прекара там. Прекарах
може би една седмица. И от Сарагоса се свързаха с родителите ми, после с клуба. И ние решихме да си пробвам късмета. Тренировките минаха много добре, всичко там е много тактически се набляга. И аз ги бях фанал точно седмица преди важен матч за тях за купата на Краля. И беше общо взето тактика. Повече тактически занимания, отколкото занимания с топка. Но наистина има разлика в темпо, в тактически занимания. Има разлика, но не е много голяма. Наскоро испанските медии забелязаха добрите ти изяви, напоследък спекулират с завръщането ти там. Ако получиш възможност, би ли се върнал? Първо бих искал да се наложа в Левски и тогава ще мисля за оферти за чужбина. Играеш като ляв краен защитник. Това ли е позицията, на която се чувстваш най-комфортно? Играл ли си на други позиции в израстването ти? В принцип аз започвам като крило. Винаги съм бил крило и при господин Купчев започнаха първите ми стъпки като бек. Но честно да ви кажа, където ме пусна, там ще игра. Аз от малък се уча да мога игра на всяка една позиция, за някой път е така, както има дупки в отбора, да мога аз да запълна. Според теб, кой е най-силният елемент в играта ти и къде най-много трябва да се подобряваш? Според мен бързината е най-добрият елемент. А трябва да се подобрявам, поред мен, повече психически, отколкото игрово. След вече 6 години в Левски, можеш ли да се наречеш истински левскар? Винаги съм симпатизирал на този велик клуб, но откакто съм в Левски, мога да кажа, че съм наистина левскар. Безспорно липсата на публика е голям минус за Левски. Как се отразява това на вас, футболистите? Тази велика публика трябва колко се може по-бързо да се върне, защото това е нашия 12-ти играч. Това е нашата подкрепа в най-трудни моменти и с тях наистина може да направим всичко. Въпреки ситуацията в клуба в момента, ти виждаш ли светло бъдеще за Левски? Разбира се, Левски е най-големия клуб в България и няма да остане така. Силните ти изяви ти отредиха и място в младежкия национален отбор. Изигра 3 приятелски матча в края на март. Как се почувства за първи път на лагер с националния отбор? Това е националния отбор. Това е голяма гордост да те викнат за националния отбор. Много добре се почувствах. Това националния отбор и Левски са просто мои сбъднати мечти. Вие ще сте новата вълна, които ще играете с следващите квалификации. Смяташ ли, че най-сетне можем да се класираме на европейско първенство? Според мен имаме много голями шансове да спечелиме даже групата. Не да сме втори или трети, да се отрежем по някакъв друг начин място за напред. Според мен може да спечелиме групата, но това от нас и зависи. Според мен имаме много голями шансове да се класираме на европейско. Най-големият ми идол от малък е Лео Меси. Това е футболиста, на който винаги съм се възхищавал още от малък. Как преминава един твой ден? Сутрин ставам, закусвам, идвам на стадиона, подготвям се преди, след тренировка повечето пъти оставам индивидуална работа, след това обяд и се виждам с приятели или почивам вкъщи. В днешно време социалните мрежи са спрягани като основен дразнител за младите спортисти. На теб разсейват ли те? Колко време им отделяш? Не смятам, че ме разсейват, но доста време им отделям. Наистина, но не смятам, че ме разсейват мен специално. Какво обичаш да правиш в свободното си време? Какви са хобитата ти? Аз бях записан на тенис, като се върнахме в България. Много обичам да гледам тенис. Не го практикувам. Но много обичам свободното си време, като има турнири или нещо, мачове да гледам. Следвам в Националната спортна академия и записах се тази година и се надявам да завърша. Там се работи много професионално, с много добри учители. Съвсем наскоро на 14 април навърши 20 години. Какво си пожела за рождения ден? Пожелах си с
да се наложа първо в Левски и дай Боже до година или още... Да, до година. До година най- да спечелим първенството или купата. Какво би казал на някой, който сега започва да се занимава с футбол? Да продължава до край. Като е най-трудно, никой не трябва да се отказва. Това ми помогна и на мене. Никой не се отказа, когато ми е било трудно. Вярваш ли в себе си, вярваш ли в възможности, всичко може да направиш. Най-голямата ми мечта в футбол е да мога да играя в топ 5 първенствата в света.